Проект «Мостове на времето» – интегриран подход за подобряване на устойчивото използване на трансграничното културно наследство Никопол, Турну Магуреле, е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програмата Интерек Румъния, България. Партньори по проекта са община Никопол и община Турну Магуреле. Срок за изпълнение на проекта – 31 март 2017, 30 декември 2023. За проекта. Проект «Мостове на времето» – интегриран подход за подобряване устойчивото използване на културното наследство в Никопол и Турну Магуреле, акроним The Bridges of Time, е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма Интерек Румъния България 2014-2020 година, приоритетна ос 2. Зелен регион, специфична цел – подобряване на устойчивото използване на природното наследство и ресурси и културното наследство. Основната цел на проекта е да се подобри устойчивото използване на трансграничното културно наследство на град Никопол и град Турну Магуреле, чрез създаване, прилагане и промотиране на интегриран съвместен подход за инвестиране в устойчив туризъм. Проектът е насочен към възстановяване на крепостта Турну Магуреле в град Турну Магуреле, изграждането на археологически парк-музей «Пристани на времето» в град Никопол, осигуряване на достъп до скална църква в град Никопол, както и създаване на редица туристически продукти и услуги в двете общини. Проектът включва устойчиви инвестиции в туристическа инфраструктура, разработване на интегрирани туристически продукти и услуги, иновативни и ефективни маркетингови, разяснителни и промоционални интервенции, реализирани с активното участие на местните жители, туроператори и заинтересовани страни, като по този начин са създадени жизнеспособни икономически трансгранични приложения, културно наследство и увеличаване на туристическите посещения и нощувки в района. Какви дейности включва проекта? По проект «Мостове на времето» са изпълнени следните дейности. Организирани са 3 работни срещи с туроператори и други заинтересовани страни с цел развитие на съвместни туристически продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. Разработена е съвместна маркетингова стратегия. Разработен е триезичен портал и приложение «Мостове на времето». Инсталирани са инфотерминали за атрактивна презентация на туристическите продукти и услуги. Обучен е персонал за парк «Пристани на времето» и крепост Турну Магуреле. Учредени 2 клуба за исторически възстановки в Турну Магуреле и Никопол. Организиран е 3-дневен трансграничен фестивал «Мостове на времето». Изграден път до археологически обект «Скална църква» в град Никопол. Изграден музей на открито, археологически парк «Пристани на времето». Консервирана и реставрирана археологическа местност крепост Турну. Туристическата инфраструктура. По проект «Мостове на времето» е създадена и реконструирана следната туристическа инфраструктура. Път до археологически обект «Скална църква», град Никопол. Скалната църква Свети Стефан се намира в местността Плавала, землището на град Никопол. Обявена е през 1976 година за историческа местност с име Скалната църква, с площ 1 хектар. Църквата е изсечена във варовика, по стените изобилстват стари надписи и рисунки от епохата на зараждането на християнството, 3-4 век. През 2003 година е прекатегоризирана в природна забележителност, като името и площта се запазват. Църквата е била действаща още през 10-11 век. Музей на открито, археологически парк «Пристани на времето». Археологически парк «Музей на открито, пристани на времето» възпроизвежда експериментално отделни страни от живота на крайбрежното население, контакта му и връзките с реката и влиянието и кратко върху развитието на културата във всички аспекти, в практиката и уменията на хората. В резултат на реализирането на проекта е изградена цялостна инфраструктура, позволяваща възпроизвеждане на автентичната историческа среда за дейности, свързани с близостта до суровини и средства за бита и заниманията на хората, живеели в близост до голямата река, през различните исторически епохи. В парк-музеят са възпроизведени жилищни обитания и производствени пространства, предвидени за демонстриране на занаяти и умения, изработка на оръдия на труда, оръжия, посуда, лодки, други с цел постигане на максимална автентичност. Архитектурният план за археологическия парк-музей «Мостове на времето» е разработен на база на модели, разработени от екип от експерти и историци, позовавайки се на планове и чертежи на исторически данни, записи и документи. Археологическият парк-музей на открито «Пристани на времето» е първият по рода си в България и включва следните автентични сгради, позволяващи пренасяне на посетителите с машина на времето в отдавна отминали исторически епохи. Сграда от старокаменната епоха. Сграда от меднокаменната епоха. Сграда от бронзована епоха. Сграда римска епоха. Площада гора. Обслужваща сграда на първия етаж, на която е разположена експозиционна зала.
Освен сгради за живеене и практикуване на различни обработки на материали и занаяти, пространствата в и около постройките са пригодени за демонстрации на типични дейности, свързани с бита на местното население, като демонстрации за опушване на улова от риба, за подготовка на рибарски принадлежности от дърво, растителни влакна, кремък и кост и приготвяне на речна риба за прехрана. Постройките в рамките на археологическия парк са възпроизведени и оборудвани основно от естествени материали, характерни за отделните епохи – камък, дърво, глина, слама, кирпич, кожи, рогозки. Използвани са стари строителни похвати и технологии, без влагане на съвременни материали. Основен приоритет при представянето в паркова среда на реконструкциите е тяхната научна достоверност и използването на съоръженията, домове, пристани, работилници, плавателни съдове за извършване на дейностите и процедурите в цялата им пълнота и привличане на съвременния човек към навлизане в духа на историята. Нещо повече, благодарение на специално разработените програми, етапът на демонстрация да може да продължи с предоставяне възможност на посетителите да използват активно почивката си, за да усвоят умения и да се почувстват включени в един живот отдалечен във времето, да попълнят познанията си и да се възбуди нов интерес към историята. Така статичното, неактивно възприемане ще се превърне в действие с опознавателни и емоционални цели. Риболовът, строежът на лодки, плаването по реката, създаването и усвояването на битови и технически постижения ще се променят за мигове, преминавайки през вековете. Предлаганите програми имат следната насоченост: преисторическа епоха, обработка на камък и глина, ловни и риболовни умения от каменната ера, тракийска култура и религия, Римска империя, военни умения, тактика, средновековна кухня и дегустация на вино. Археологическия парк е изцяло съобразен с характеристиките на заобикалящата го среда и природни дадености. В съоръженията са използвани и материали, характерни за отделните епохи – камък, глина, плет, слама, дърво. В този смисъл паркът има характера на екопарк, но поддържан и свързан с дейности, при които използваните естествени материали няма да влязат в конфликт със средата. Археологическият парк Музей на открито, мостовете на времето, предлага условия за провеждане на събития и предоставяне на интегрирани туристически продукти и услуги под формата на събития, работилници, фестивали, работни срещи с заинтересовани страни, обучения и зелени лагери и други, както и конгресен туризъм и интерактивни уроци на открито за ученици и студенти. Разработване, консолидация, консервация и реставрация на археологическа местност крепост Турну. Руините на средновековната крепост Турну, Турис, от Турну-Магуреле, укреплението на Мирча Чел Батран от края на 14 век, се намират на юг от града, в долината на река Дунав, на разстояние 4 км от града и 1 км от устието на река Олд. Крепостта е играла важна роля в отбранителната система на страната, особено по времето на господството на Мирча Чел Батран, водил борба срещу османските завоеватели. Турну е малка крепост. Тя има формата на неправилен многоъгълник и се състои от околовръстен ров, крепостна стена и голяма кръгла кула в средата. Околовръстният ров на крепостта е многоъгълен, широк 6 метра и дълбок 2,5 метра, с отвесни стени, облицувани с зидове от грубо обработени камъни и пълнеж от ломени камъни. Спойката е от хоросън с баластра. Вътрешният зид на рова, с обиколка 156 метра, се е издигал над околния терен и представлявал външната крепостна стена. В североизточната част е бил входът с подвижен мост над рова. Ровът е бил пълен с вода от река Дунав. Крепостната стена на Турну има специфична форма. Между нея и вътрешния зид на рова се очертава кръгов коридор с ширина 4 метра, като отвътре стената е кръгла, а отвън многоъгълна с 9 страни, чието дължини са от 11,5 до 15 метра. Дебелината на стената е внушителна, от 4,5 до 6,5 метра. На южната страна отвътре има правоъгълна кула с страни 4,5 и 6 метра. Изградена е от дялани камъни с пълнеж от ломени камъни и хоросън. Крепостта е част от укрепена верига, заедно с тези в Кюргево, Браила и Тутракан, която минава покрай реката и има стратегическо значение, с оглед контрола върху корабоплаването по Дунава и управлението на Долно-Дунавската низина. След приключване на дейностите по консолидиране, консервиране и реставрация, изпълнени в рамките на проекта, крепост Турну е отворена за посетители от месец май 2021 година. По проекта са създадени следните туристически продукти и услуги. Интегрирана туристическа услуга, конгресен туризъм, създадени са подходящи условия за провеждане на тематични семинари и друг вид конгресни мероприятия. Интегрирана туристическа услуга, интерактивни уроци на открито за ученици. Интегриран туристически продукт, преисторическа епоха, обработка на камък и глина, еднодневна програма. Интегриран туристически продукт, ловни и риболовни умения от каменната ера, еднодневна програма. Интегриран туристически продукт, тракийска култура и религия, еднодневна програма. Интегриран туристически продукт,
Римска империя, военни умения, тактика, еднодневна програма. Интегриран туристически продукт, средновековна кухня и дегустация на вино, еднодневна програма. Туристите могат предварително да се запознаят със съдържанието на програмите и услугите на сайта www.bridgesoftime.com и да заявят предварително участие в някоя от тях. Създадените клубове за исторически възстановки са обучени да предоставят еднодневните програми. Фестивал «Мостовете на времето». Фестивалът «Мостове на времето» е ежегоден фестивал на античността и средновековието, който се провежда в рамките на 3 дни на двата бряга на река Дунав. Той почива на общите исторически корени на България и Румъния в античността, Римската империя и средновековието, както и на археологическите и културни паметници, запазени от съответните епохи. Фестивалът има обща структура, развиваща се на територията на двете общини Турну-Мъгуреле и Никопол и обхващаща двете епохи и в двата града, 2 дни в Румъния и след това 2 дни в България. Фестивалните дни се редуват, стартирането му е в Румъния, следващия ден е в България и в Румъния паралелно, но в различни епохи. Първото издание на тридневният трансграничен фестивал е проведено в периода 6 до 8 октомври 2023 година, съгласно следната програма. Първи фестивален ден бе фокусиран върху римския бит и култура и включваше разпъване на военните лагери на всички клубове, легиони и средновековни клубове. По време на изграждането, водещи презентираха различни аспекти на римското военно изкуство, принципите на военните лагери, начин на организация, предназначението на различните сектори, конструкцията на палатките, представяне на въоръжението и костюмите на легионерите, демонстрация на брони, мечове, щитове, ризници и снаряжение. Представяне от клубовете на най-атрактивните бойни умения, принадлежности, оръжия, бойни шлемове и ризници и други. Демонстрации по строева подготовка с команди на латински, заемане на боен ред, команди за настъпление и отстъпление. Посетителите имаха възможност да се докоснат и да изпробват различните демонстрации, облекла и други лично, обогатяващи знанията за античното наследство. Проведени открити уроци по хватки за боравене с оръжие и за сценичен бой. Римска кухня, сет с кухни, скари и чевермета, където се приготвят ястия, супи и скара по автентични римски рецепти и подправки. Приготвя се прочутата римска рибена чорба, пекат се питки на плоча, зеленчуци присъщи на римската трапеза се изпичат на скари. Кулинари-специалисти в римската кухня дават открит урок по кулинарното изкуство на Древния Рим за желаещите да придобият практически познания. Винена дегустация и запознаване с сортовете грозде в древността, начин на подправяне с различни овкусители и подправки. Римската култура на пиенето и употреба на виното и латински сентенции, произлизащи от това. Бит и занаяти от епохата. Римски военни, граждански и детски игри, включващи военни маневри на римските легиони, клубове, военни игри, демонстрация на строевите умения и бойния ред на легионите. Публиката активно участва в дейностите, като стрелба с лък, хвърляне на копие и много от спортовете, практикувани в Древен Рим, част от които са пренесени от Древна Елада. За децата има отделен кът, в които те опитаха различни игри, останали още от римляните: търкаляне на колела с пръчка, вкарване на топче в дупки, римски мини-голф, настолни игри като дама, с 3-9 пула и много други. Тържествено откриване на фестивала на площада или в градската градина на гърба на големия паметник в Турну-Мъгуреле с парад на римски легионери, представители на различни клубове от Румъния, България и други, и клубовете домакини от Турну-Мъгуреле и Никопол. Парада бе приет от римски легат, управляващ областта. Парада продължи с дефиле по улиците на града и завърши в градския парк, където бе изграден римски и средновековен военен лагер, арена за гладиатори и военни демонстрации. Запалване на факли в лагерите на легионите и средновековните клубове и представяне на възможност за участие в нощния живот. Поставяне на караул и смяна на караула. Почистване и подреждане на оръжията, песни и различни забавления като подготвени настолни римски и антични игри, използвали се на времето за разширяване на познанията и стратегическа подготовка за боевете, и подготовка за нощната почивка с музика от времето на средновековието и античността и много други. Мултимедиен спектакъл, който представи строителните и културните достижения на римската цивилизация, мостове, сгради, виадукти, обществени бани, религиозни храмове, дворци и други. Мултимедийният спектакъл бе придружен от стихове на римски поети, съпроводени с оригинални музикални изпълнения от епохата. Втори фестивален ден без фокус към средновековна или царска култура и бит и включваше тържествено откриване на средновековната втора част на фестивала с парад на клубовете, които приветстват владетеля. Пристига пратеник от Сигизмунд Люксембургски звест, че обединените християнски армии са навлезли в България и молят Мирча Стари да се присъедини към тях срещу войските на османските турци, Баязид. Следва военен съвет и решение за участие в кръстоносния поход на крал Сигизмунд I и да се подкрепи каузата на обединените християнски армии. Средновековна кухня на европейските народи.
Представяне на кухнята на част от европейските нации, участващи в кръстоносния поход срещу турците. Дегустации на храни и напитки, вино, бира, медовина и други характерни за различните народи. Открити уроци по средновековна кулинария. Атракции, свързани с средновековните занаяти и търговия, както и обществен, религиозен и културен живот. Устройване на съдебен процес за крадци, убийци и вещици. Изпълнения на наказанията, дървени клетки, магарета, уреди за инквизиция и други. Концертна и културна средновековна програма, трубадури и рецитатори на рицарски поеми. Гълтачи на огън, шутове и мимове веселят публиката. Куклен театър и комедия Дел Арте представи средновековните нрави. Трети фестивален ден в Никопол, посветен на средновековието бит, култура и кулинария с фокус към българското средновековие, историческите събития в Никопол и паметника, църква Свети Петър и Павел. Средновековните рицарски клубове разпъват лагерите си, опъване на шатри, конструиране на оръжейни, поставяне на охрана на периметъра. Представяне на клубовете и кои феодални родове представляват и от кой век е снаряжението. Показване на оръжия и брони. Активно участие на публиката. Възможност да пробва брони и мечове, да се стреля с лъкове и да се получат напътствия и техники за средновековната военна доктрина, византийска, българска и западноевропейска. Дефиле на клубовете на различни европейски средновековни родове и кръстоносни клубове, свързани с похода на Сигизмунд Люксембургски в центъра на Никопол на централния площад, и се отправят в боен поход към културно-историческият комплекс Мостове на времето на брега на Дунав. Атракции, свързани с средновековните занаяти и търговия, както и обществен, религиозен и културен живот. Пресъздаване на средновековен пазар на стоки и животни. Стража преследва измамници и крадци. Устройване на съдебен процес за крадци, убийци и вещици. Средновековна кухня на европейските народи. Представяне на българска национална кухня и кухнята на част от европейските нации, участващи в кръстоносния поход срещу турците. Дегустации на храни и напитки, вино, бира, медовина и други характерни за различните народи. В двора на църквата Свети Петър и Павел се извърши средновековно кръщене или годеж с пресъздаване на ритуала от средновековието и църковно, славянско пеене. Модно ревю, рицарска мода и модата на средновековните градове от нациите, участващи в похода. Рицарски турнири, посветени на цар Иван Шишман или император Сигизмунд Люксембургски. Турнирите се провеждат на специално подготвена арена с трибуна, на която е императора и двора му наблюдават атрактивните изпълнения на рицарите. Официално закриване на фестивала, мултимедиен спектакъл, който представя строителните и културните достижения на средновековието, мостове, сгради, катедрали, обществени сгради, замъци, крепости и други. По проект Мостове на времето бе осъществено сътрудничеството с туроператори за създаване и популяризиране на съвместно разработените от община Никопол и община Турну Магуреле интегрирани туристически продукти и услуги. Проведени 3 работни срещи с туроператори и други заинтересовани страни с цел развитие на съвместни туристически продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. На работните срещи заинтересованите страни се запознаха с развитата туристическа инфраструктура и атракции, крепостта Турну, скалната църква, археологическия парк-музей, Мостове на времето, фестивала Мостове на времето, създадените клубове за исторически възстановки и други обекти от културно-исторически интерес в региона. Като част от семинарите са проведени брейнсторминг сесии и фокус групи за предоставяне на принос за разработването на интегрираните туристически продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. Бяха разработени 2 интегрирани продукта: 3-дневен трансграничен фестивал Мостове на времето, трансграничен маршрут за културно наследство скалната църква, археологически парк Мостове на времето, крепост Турну и 7 туристически услуги. Маркетингова стратегия. Разработването на съвместна маркетингова стратегия се основава на задълбочен анализ на съществуващия потенциал на туристическите обекти и атракции в района, туристопотока, сегментирането на туристическия пазар и определянето на потенциалните целеви групи. Избраната компания проучи и анализира силните и слабите страни, възможностите и заплахите, пред които е изправен регионът, и оцени пазара на предлаганите туристически продукти, в това число целевия пазар и възможностите за развитие на трансграничния регион. Маркетинговият план за действие съдържа конкретни мерки и действия за популяризиране на региона, в това число медийно планиране. Въздействието на проекта сред целевите групи. Резултатите от изпълнението на проекта Мостове на времето имат потенциал за развитие на туристическия сектор в двете общини, а това може сериозно да помогне на икономиките им. Партньорите осъзнават това и възнамеряват да извършват непрекъснат мониторинг и оценка на въздействието на проекта. Една от гаранциите за осигуряване на устойчивост на резултатите от проекта е свързана с предизвикателството на постоянството на доброволците и персонала.
Този елемент на устойчивост ще бъде осигурен чрез създадените клубове за исторически възстановки с обучени доброволци, които са местни жители и пряко са заинтересовани от развитието на туристическия сектор в района. Заповядайте да се запознаете на място с дестинацията «Мостове на времето».